Здравейте, пичове! Отново ще има фейскам. Явно ви хареса. Малко ще ви дразна сигурно с това, че не съм толкова с готин мотин 500, но днес ще игра Viking Squad, която е една готина игричка, поне така гледах по трейлера. И всъщност още не съм я играл. Буквално в момента имам колко 4 минути в Steam в нея, само си нагласих контролите. И сега ще пробвам и най-вероятно ще направя някакъв фъни монтажче на нея. Как мога да носа такова нещо? Аре, стига бе, брат. Брат, почваме се биеме вече, аз искам се бия бе, брат, Ленка. Това е зайче, го убиеме. Трябва да правя тука. Това не е ли нещо, което трябва да съм тука? А, ето го, брат. Ще трябва да го нищожа това. А, ето. Ще почваме се биеме, май, така ми се струва. Аре да те бия бе, брат. Да те размажа бе, брато. Остана? Окей. Нямам никаква идея какво се случва. Само знам, че тия тира трябва да ги размажа бе, брат. Той е мър... не, не е мърт. Аре бе, брат. Catch money, аз съм 3 хикса, бро. А, така. Включенце. Много е странно, когато контролираш така играта и си нямаш идея какво трябва да направиш в момента, бе, брат. What the fuck? Просто аз съм олигофренд. Нещо не проблема. Има ли още хора, с които да се бия? Явно не. Имам ключ. Това е било цаката. С ключенцето отключваме. О, ес, комбо-бомбо. Трябва ли ги взимам всички тия глупости, брат? Аре, дай му, бе, вкарай му на това момче, бе, вкарай му боя, бе. Айде, до тука бяхте. Аз си хилна, о, имам хилна, май. Знам дали успях да си хилна, ме. О, тарикат ли си нещо? Аре, бе. Вземете си, бе, изи. Топ. Героя ми прилича на дядото на 3-те хикса, брат. Виж го. Някакъв супер надъхания. Точно каква е 3-те хикса като старе моя герой в момента. Аре, бе. Айде. Бам! Бум, ба, what you gonna do now? Между другото, един channel update. Ще започна да стримвам веднъж седмично. Отскоро. Така че следете канала, ще го обявя скоро, кога ще почна да стримвам... по-точно, в кой ден ще бъде или може да са различни дни, но като цяло ще стримвам в YouTube, така че не се притеснявайте. И все пак кажете отдолу в коментарите на какво искате да стримвам и дали искате да видите още от тази игра. Честно казвам, аз много не си падам по такива игри, но реших да снимам нещо малко по-различно днес. Ще го метна на кораба ли какво? Ай, го бе! Имам кораб и карибски пирати отиваме, по-скоро викингски пирати. Предполагам. Това ми аз занония от... от Warcraft-а. Он е магиосника. Окей. Даде му камък и той също стане лош ли? Как познах? Колко че е видно, брат. Но ясно, че в такива игрички и такъв франчайз, който е свързан с някакви викинги, таки като дадеш камък или пръстен или каквото идея на някой, той става лош, брат. Извинявам се, камерата, че е толкова мизерно, ще гледам скоро си взема нова камера. Добре, идвам към тук, явно нямам много голям избор. И нашето приключение като викинги започва. Охо. Моля те убия. Аре, умира, бе. Аре, бе, беге, бе. То не мога да убия явно. Направо ще ги пръсна, ще убия всеки възможен човек в тайгера. О, на малко кръв съм. И се преебах. Фак, убиха ли ме? Нищо не направих. Аз съм много жалък.
Би трябвало да съм окей. О, фак. Що не мога му пусна магия, бе, брат? Ето замръзихте, бе. Какво ги прати да се трябва? С 4... Колко хора ще ми се спаунат въобще? Това е най-интересно. Оле, бягам. Не, явно. Що ли си мисля, че мога бягам, брат? Аре, бе. Справих се тоя път, бе. Не съм чак толкова зле. О, фак. Ето тука вече не знам какво ще правя. Виж го, бе. Виж как ме атакува, бе. Какъв е наглец, бе. Трябва да си апдейт на героя после. Смисъл, да я знам нещо му апгрейдна. Защото тия са... Нали, лесно ги убивам, обаче... Ме и те лесно ме сварят. Аре, аре, бе, не ме си справиш, брат. Айде, карах им, добре. О, стотинки, то... Стотинки бол. Дай мо. Това беше глупаво, това беше най-тъпото нещо, което съм правил през живота си. Това ми даде купичка, имаме една купичка вече. Добре. Ще го фана това. Тук ще дое. О, фак. О, фак. Какво правиш, бе, брат? Какво правиш, бе, брат, то? О, как ли ме убиха, бе, брат, то? What the fuck? Намерих ли поне нещо? Добре, взех един трофей поне и 8 стотинки, иначе съм свършил малко работа. Пално нищо не съм направил, да? Аз не мога отключа... А? Те съм. И ти нищо не ми предлагаш, готино. Добре. Си дигна хелта някак. Ако мога. А, отключих ново комбо му. Но не го видях. Не си видях комбото, брат. Защо не си видях комбото, е? Аз съм най-големи олигофрен в тази игра, брат. Бе, трябва да взема полшенки пълно там. Сега нямам пари, ама... Окей. Може би идеята е да умирам постоянно или може би аз съм глупак и умирам постоянно. Но ако умираш постоянно, лека по лека се апгрейдваш и най-накрая продължаваш, което не е. Аре, музичката е много брутална. Много ме надъхва музичката, брат. Карай му, бе. Аре, бе. Аре, бе, моето момче. Палермо. Само че са нямам... А, фак. Ще ми даде стотинка, няма ми даде буче, това не ме кефи мене. О, даде ми ключе между другото, което е, окей. Ай се. Да. Тук да не има буче. Не, няма буче. Още един трофей взех. Я се подготвя за битката с тоя, значи номера е много прост, просто... Просто го фащам и го почвам, брат. Ебе, ебе. Ебе това тарикат. О, дойдох още, бе. Потече ми сълзичка, даже дори не се ебавам в момента. Фак. Трябва да си избърша сълзичката. Справям се между другото, не съм чак толкова зле в момента. Стън. Бум, едно ф... Гледам, значи като в CS, като правиш клъч, брато, аз така мисля, че ще действам тук. Просто гледам си направя едно в едно с всеки. И да взема ги избия накрая. Его е, бяхме накрая. Аре бе, тарикат, че... Това има такова, значи сигурно... Ще си тръгна с лампата, брато. А, о, риба, риба, риба. Това ще ми даде кръв, сигурно. Защо в кашон от риба сте сложили стотинка? Не искам стотинка, брат. Явно не трябва да бия тъпите пингвини, защото те ми взимат кръв, аз нищо не им правя. О, фак. О, фак, о, фак.
О, фак! Добре, стой сам. Добре, добре, добре. Правим го. Почнах да схващам лека по лека. Нищо съм на малко кръв. О, не, о, не. Ти просто дойдоха спаунат още от техните пичаги, бе, брат. Ти са ужасни. Добре, че то не ме нападна през цялото това време. Охо, то ме чаржа, бе. Аре, бе, така го правим, бе. Така го правим тука, бе, брато. Дай ми стотинки, яко да имаме. О, ето и бучето, айде. Е, ти, що ми бягат, бе, брат? Защо ми бягате, бе? Що съм убита, брат? Добре. О, не. Е, само това малкото ще се бие срещу 100 000 човека, аз го усещам. Този айсберг. О, аз ще ги изкарвам. Муцка. Муцка, вече схванах. Просто правя това комбо, дето за изкарването и ги изкарвам всички, брат. Ева е, това е. Добре, явно няма да се получи толкова лесно, колкото го мислех, да. Фак. Добре. То си тръгна, то тръгна ли си какво? Аре, бе! Аре, бе! Лата ми повече, бе! Кой е това? О, не те някакъв бос ли? Фак. Тия са двама, бе, брат. Как да ги убия, бе, брато? Аре, стига, бе! Защо ми го причинявате се на мене, бе? Добре. О, фак. Те могат ли да си вземат демидж помежду си? О, фак. О, фак, вижте, това е невъзможно да го взема. Това просто ще рейдж квитна най-вероятно. Добре, добре, не ми взеха кръв. Обаче помежду си не си взимат кръв тия копренца. Фак. Дягай. О, фанах го е. Взеха малко кръв. О, не. Охо. This dodges, my friend. Доджи. Окей, бягам, убих го единия. Добре, откъваш единия. Фак, то ме! One tap на буквално! Фак. Много внимателно с тях. Много внимателно, трябва да съм. Ей, съм. Добре, шок и яо. Ара да ви избия просто по-бързо вас. Добре. Ще опитам да ги доджвам и точно след като гръмнат бомбите им да почне ги нападам. Килнах се. Нямаш как, трябва да си килна, брат. О, фак. Какво ме размятат като някакво чучело, брат. Нещо да е на моя лейн. Няма стане така. О, фак. Много внимателно. Аре, бе. Може би докато един се защита, трябва да нападна другия или нещо такова. Нещо сорт, може би. Аре, умирай, бе, тарикат. О, не. Махам се. О, ес, бе, пръснахлите, бе. Дай ми трежера. О, леле, колко много неща взех. Holy shit. Някаква руна взех. Задължително си купам полшък. Топът. Задължително. Още ли трябва да продължаваме? Още ли трябва да се бия с тия, бе? Аре, визе във водата, жалък. Добре. Тук се справих окей, между другото. Тук беше окей. Окей, айде сега по-мо апгрейдно. Това не мога.
А, ето тук мога, бе. За два трофея мога да си купа тази шапка и ще ползвам нея. Не знам дали ми дава повече нещо. Дава ми плюс руна. Окей. Сега мога да си апгрейдна... Нямам, нищо не мога да си апгрейдна. Трябва да си апгрейдна нещо в... О, що винаги са... Аааа, какво е това? Това са ачивменти, ако не се лъжи. Това май са ачивменти. Да, това е ачивмент. Еми добре! Пичува, надявам се клипчето ви харесало, ако искате още фейскам, ако искате още на тази игра, пишете отдолу в коментарите, дайте един лайк на видеото. И да, най-вероятно повече ще има повече фейскам клипове, ще си смена камера, ще си взема по-готина, така че да, това е всичко от мен, чао!